Няма да има увеличение на учителските и лекарските заплати. Над 750 хиляди хора с увреждания няма да си получат средствата. Над 100 хиляди асистенти няма да ги получат. Над 400 хиляди млади семейства добавките няма да получат. Всичко това си има име, казва се Асен Василев и неговата хулиганска групировка. Защото от 1 януари няма да получат увеличение заплатите на българските учители, на българските лекари. 400 хиляди семейства няма да могат да получат на време своите детски добавки, защото няма да има достатъчно приходи, които да бъдат в рамките на увеличените размери. Над 100 хиляди души лични асистенти на хора с увреждания също ще имат забавяне в своите плащания. 750 хиляди хора с увреждания също са хвърлени в момента в едно положение, в което те трябва да се притесняват какво ще стане с техните пари. Ако някой краде от бюджета на България, това е Асен Василев, който краде спокойствието на българските граждани. Бюджет как ще бъде увеличена минималната работна заплата, как ще дойдат повечето пари за лекарите, за здравните работници, за учителите, за 10% увеличение на журналистите, държавните медии. Отговорността е на Продължаваме промяната, Демократична България и на хората, които създадоха този хаос: Асен Василев, Ивайло Мирчев, Божо Божанов. Той със своите действия лиши българските граждани от увеличаване на възнагражденията им с 10%. Уплаши се от майките, които няма да получат увеличение на майчинството за отглеждане на детето си за втората година от майчинството. Уплаши се от хората в неравностойно положение, които няма да получат своите социални помощи в размерите, които бяха определени в закона за бюджета. Аз изненадан научаваме за тази промяна в позицията на нашите партньори в съвместното управление, да има редовен бюджет, той да има силен социален вектор, както е заложен, и по отношение на повишаване ръста на заплатите, социалната защита, защитата на инвестиционните процеси в общините, да не ги изброявам, но